Здравейте, любители на плетивата! Аз съм Дени, майстор художествено плетиво и днес ще ви покажа как да си сплетете тази красива блуза с плетка на бобчета. Блузката е много лесна, всеки може да си я направи. За този размер SM, който аз съм ви показала как да си сплетете във видеото, ще са ви нужни само 350 грама от преждата. За всички останали размери, писмените инструкции ще намерите в сайта ми denisbeauties.com. Хайде да започваме! Какво ще ви е нужно, за да си изплетете тази блуза? Прежда. Аз съм избрала прежда Yarn Art Gold, която е много красива, мека прежда с лъскава нишка. Съставът е 92% акрил и 8% металик полиестер. 100 грама са 400 метра. Много е мека и приятна на допир преждата. Плете се с кука номер 3,5. Теглото на преждата е супер файн. Ръчно пране, не се глади, до 30 градуса и сушене в хоризонтално положение. Преждата е закупена от магазин за прежди Александър. Може да разгледате какви други цветове има, но аз съм избрала червено, тъй като моята блуза ще бъде коледна блуза. И затова сметнах, че червеното е най-подходящият цвят за нея. Ще плета с кука номер 3,5. Ще ви трябват още маркери, игла за зашиване на плетиво и ножица. Ще плетем блузата на отделни части, като за основната част на пуловерчето ще ни трябват две парчета и две парчета съответно за ръкавите. Започваме парчето за основната част на блузата ни с 209 синджир бримки. Правим си 209 синджир бримки. Сега първият ред ще го изплетем с бримка нисък пълнеж в всяка бримка. Правим си още една синджир бримка и започваме да плетем нисък пълнеж в всяка бримка от синджира. Изплитаме 30 бримки и в 30-та бримка поставяме маркер. Стигнах до 30-та бримка, сега ще я изплета и ще поставя маркерчето, което ще ни отбелязва началото на ластика, който ще плетем малко по-различно за нашата блуза. И продължавам с ниски пълнежи до края на реда. След като сме приключили с първият ред на блузката, сега продължаваме с вторият и по този начин ще плетем всички четни редове по парчето.
Правя се синджир примка в края на реда, обръщам и започвам да плета полупълнежи в задна примка. Тази плетка ще представлява ластикът на нашата полуза. И ще изплета 30 полупълнежа в задна примка и ще поставя маркерът в 300-та примка. Изплитате 30 полупълнежа и поставяте маркерчето. Ето, изплетох си 29 примки, сега изплитам 300-та и поставям маркерът. Във всеки ред, в началото и в края, ще плетем плетката за ластика, която е полупълнеж в задната част на примката. И за това си поставяме тези маркери, които ще ни помогнат да намираме по-лесно бримките, които трябва да изплетем полупълнеж. Сега продължаваме с основната плетка, която ще представлява висок пълнеж и бримка пуканка. Правя 14 високи пълнежа. И след като съм направила 14 високи пълнежа, сега ще изплета бримка пуканка последният начин. Намятам два пъти куката и изплетам до половина двойните високи пълнежи. Щом намятаме два пъти, значи правим двоен висок пълнеж. Без да изплетаме до край. Общо на куката ви трябва да имате 6 примки, когато ще изплетем всички примки, за да направим пуканката. Ето така. Трябва да имате 6 примки на куката. Сега издърпвам конеца през всички примки и продължавам с високите пълнежи. До края на реда, всъщност не до края на реда, плета така с 14 високи пълнежа и 15-та бримка я изплетам бримка пуканка до мястото, където поставихме маркерът. Плетем тази плетка до маркерът, а след маркера продължаваме с плетката, която ще ни е за ластика, фактически полупълнеж в задна примка. И сега продължавам с високите пълнежи. Както казах, 14 високи пълнежи и бримка пуканка. Ето как се получи първата ни пуканка. Изплетох 14-те високи пълнежа и сега продължавам с пуканката. Намятам отново два пъти и изплетам 5 двойни високи пълнежа до половината. Без да завършвам и да изплетам цялата примка.
И след като са станали вече 6 бримки на куката ми, изплетам всички на веднъж и продължавам с високите пълнежи. Плетете по този начин до маркера. Когато изплетем и 14-те високи пълнежа след последното бобче, тук трябва да ни остават 30 бримки до края на реда. Тях ще изплетем както в началото, с бримки полупълнеж в задна примка, за да направим и ластикът от другата страна на парчето. Започвам с първият полупълнеж в задна примка. Поставям маркерът, за да се отбележа докъде ще плета полупълнежи. И продължавам с полупълнеж в задна примка до края на реда. След като обърнем плетивото, ще плетем бримките до маркера, първите 30 бримки в началото на реда и последните 30 бримки в началото на реда ще ги плетем с бримка полупълнеж в задна примка, така ще ги изплетаме абсолютно всички редове. Но бримките, които са между ластиците за началото и края на парчето, ще ги изплитаме с бримка полупълнеж, обикновен полупълнеж. Продължавам тук с началото, както казах, до маркера изплитам полупълнеж в задна бримка. Когато изплита и последната бримка, която е с маркерът, отново ще си поставя маркера и ще продължа с обикновени полупълнежи до следващият маркер. Ето, след като стигнах до маркера, сега ще си изплета и тази бримка. Полупълнеж в задна примка и отново ще поставя маркера. И от тук до следващият маркер продължавам да плета бримки полупълнеж във всяка бримка. И тук, когато стигнем до маркера, аз дори съм си изплела първата бримка, отново съм поставила маркера и продължавам с полупълнеж в задна бримка до края на реда. Започваме следващият ред, като отново си плетем до маркерът с плетката за ластика, а от единият до другият маркер ще плетем отново плетка с бримка бобчета, но този път ще разположим бобчетата на по-различно разстояние,
Тук ще започваме първото бобче, след като изплетем 7 високи пълнежи от бримката с маркера, след като сме приключили с ластика. Изплитаме 7 високи пълнежи, правим бримка, пуканка и продължаваме с 14 високи пълнежа, отново бримка, пуканка и така ще ги ретуваме, докато стигнем отново до следващият маркер, който ще си изплетем с ластичната плетка. И започвам с плетката за ластика, полупълнеж в задна примка. До маркера. След като съм изплела и последната бримка с маркера, сега продължавам с основната плетка с бримка, пуканка. Както ви казах, правя си 7 високи пълнежа. И сега ще си направя бримка, пуканка, както ви показах, с две наметки. Правим 5 двойни високи пълнежа, без да изплитаме последната бримка и общо на куката ви трябва да станат 6 примки и ги изплитаме всички наведнъж. Продължавам с 14 високи пълнежа и отново бримка по кънка. Така ще плетем до маркерът. На този ред, след като сте направили последното бобче, трябва да ви остават 6 примки висок пълнеж, докато стигнете до маркера. Аз вече съм ги направила. И сега продължавам с плетката ластик, която ще плета полупълнеж в задна примка. Поставям си отново маркера. И продължавам със същата бримка до края на реда. След като изплетох реда до края, сега обръщам и продължавам отново с плетката за ластика. А тук разстоянието между двата маркера ще го плетем с бримка по пълнеж, както ще плетем всеки четен ред. И от тук нататък ще повтаряме тази комбинация от бримки. Първо ще направим един ред, в който бримката пуканка е в 15-та бримка, след това ред по пълнеж. Ред с бримка пуканка, която започва от 8-та бримка след ластичната плетка и отново ред с полупълнежи. Започвам отново с ластика. И до края на парчето, докато изплетете необходимата височина, ще повтаряте тези 4 реда.
Първият, в който бримката пуканка ни е в 15-та бримка след еластика. Вторият четен ред, както и всеки четен полупълнеж в бримките между двата маркера. Третият ред, бримка пуканка в 8-та бримка след еластичната плетка, след маркера. И последният четвърти четен ред, плетем полупълнеж между маркерите. Тези 4 реда повтаряме до необходимата височина на парчето. Изплетох и последната бримка от еластичната плетка. Сега поставям маркера. И продължавам с полупълнеж. До следващият маркер, след който ще плета отново еластичната плетка. Ето и как се получават разположени нашите бобчета. Продължавате по същият начин до размерът, който ви е необходим, а продължавате по същият начин необходимият брой редове за размерът, който сте решили да сте продължавате до необходимият брой редове, като редувате тези 4 реда до необходимата дължина на парчето, което ви трябва за вашият размер. Готова съм вече с първата основна част за моята блуза. Ето какво представлява тя. Последствие ще сгъним парчето на две и когато изплетем второто, ще ги съединим по този начин. За размер SM съм изплела точно 35 реда. Ето какво представлява плетката. Това в началото бримките с полупълнежа, които плетохме, са ластикът на блузката ни. А ето и основната плетка, как се разположиха бобчетата. Завършила съм последния ред с стандартната плетка за ластика, която си плетохме до 30-та бримка. И съм приключила с ред с полупълнежи над основната плетка. Изплитате още едно такова парче по абсолютно същият начин. И продължаваме с ръкавите. Ето какво трябва да представлява едното парче за основната част на нашата блуза. Започваме с инджирът на нашият ръкав с 89 синджир бримки. Синджирът е еднакъв за всички размери. Той ще определя дължината на ръкава. Имайте предвид, че ако искате по-дълъг или по-къс ръкав, трябва да увеличите или да намалите броят на бримките с 15, защото толкова бримки ни трябват за основната ни плетка. Започваме да плетем ръкава, като си правим една синджир бримка и изплитаме в третата под куката нисък пълнеж. Изплитаме целият първи ред с бримки нисък пълнеж. Когато изплетем 30 бримки
В 300-та ще поставим отново маркер, за да отбележим докъде ще бъде ластикът на ръкава ни, защото и на ръкавчето ще сложим ластик, като на основната част, само че този път ще го плетем с различни примки. Изплитате нисък пълнеж целият ред и поставяте маркера в 300-та бримка. Ето, поставих си маркера вече в 300-та бримка и сега продължавам с ниските пълнежи до края на реда. Изплетох си вече първият ред и сега си правя една синджер примка, обръщам плетивото и продължавам да плета по схемата, която плетох и за основната част. Само че този път няма да имаме ластик от двете страни на парчето, а само от едната страна ще плетем ластик, тъй като това ще ни е ръкав. А парчето за основната част включваше половин предница и половин гръб, затова плетохме ластик в началото и в края. Сега започвам с основната плетка с пуканките и за целта си правя две синджир примки. Имам вече направена една от долния ред и си правя още една и продължавам с 13 високи пълнежа. След които ще направя отново бримка пуканка. Плетем основната плетка, както плетохме и за основната част. Правя две наметки. И изплитам 5 пъти двоен висок пълнеж. Или по-точно висок пълнеж с две наметки, но не го изплитам целият, а само до половината. Когато станат 6 бримки на куката, изплитам всички заедно и продължавам с 14 високи пълнежа. Първите две бримки, които направихме в началото на реда, се броят за първи висок пълнеж. Затова направихме само още 13 високи пълнежа след това. Плетете по този начин до маркерът. 14 високи пълнежа, бримка, пуканка. Когато стигнете до маркера, махате го и започваме да плетем с бримка нисък пълнеж в задната бримка. Поставяме отново маркерът. И плетем по този начин до края на реда. Нисък пълнеж в задна примка.
След като сме изплели до края реда с нисък пълнеж в задна примка, правим синджир примка, обръщаме плетивото и отново до маркера плетем по същият начин с нисък пълнеж в задна примка. Когато изплетете и бримката с маркера, продължавате както и с основната плетка, която плетохме за основната част, с бримка полупълнеж. Целият ред изплетате бримка полупълнеж. След като сте завършили реда с полупълнежите, сега обръщаме плетивото. Правим 2 синджър примки и изплитаме още 6 високи пълнежа. Първите 2 синджър примки се броят за висок пълнеж, така че в началото на реда трябва да имате 7 високи пълнежа. След което ще направим бримка пуканка. Намятам два пъти куката и изплетам бримка пуканка. И от тук нататък ще правим тази бримка през 14 високи пълнеж. Същата плетка, както за основната част. Плетем по този начин до маркера. След като сте стигнали до бримката с маркера, сега отново започваме да плетем плетката за ластика или ниски пълнежи в задната част на примката. Плетете ластичната плетка до края на реда. След като сте изплели последната бримка, правите синджир бримка, обръщате плетивото и продължаваме с ластикът, нисък пълнеж в задната част на бримката. Плетете по този начин до маркера. И продължаваме както всеки ред след ред с бобчета и сплитаме си полупълнежи в всички бримки за основната плетка. Плетете същата последователност от редове до необходимата височина на парчето за вашите ръкави. Готова съм вече с всички редове за моят ръкав. Сега ще си прекъсна конеца. За SM размер изплетох точно 50 реда с основната плетка или с първият ред с ниските пълнежи. Редовете общо стават 51. Както казах, това е за SM размер. За останалите размери може да погледнете сайта.
Линк ще има в описанието. Ето какво представлява нашият ръкав. Изплела съм свече и вторият ми ръкав. И сега ще премина към сглобяването на блузата. Ето как трябва да изглеждат вашите парчета, когато сте готови с тях. Първо ще си зашием ръкавите към основните части. За целта ще трябва да си поставим маркери и да ги позиционираме на равни разстояния от началото на парчетата. Позиционирате ги по този начин с маркери и ще зашием първо ръкавите към основната част по този начин. Естествено ще шием от опаковата страна на плетивото. Когато приключвах всички парчета, си оставях по-дълги конци, за да може да ги използвам, когато зашивам моите части. И сега съм светяла конеца и директно започвам да шия с конеца, с който съм приключила. Тук го вкарах в неправилното място. И започвам да шия там, където съм отбелязала с маркерите. Може да сложите маркери на по-малко разстояние, за да ви е по-лесно, за да може да следите дали правилно зашивате, да не се получава набърчкан шива. И зашивате и двата ръкава по този начин. Продължаваме с сглобяването на нашата жилетка. Аз съм си поставила вече маркерите, които ще ми указват откъде до къде ще зашия двете части на жилетката. На блузата, извинявайте. За частта, която ще представлява гърба, съм поставила маркери почти до половината на парчето, но малко по-надолу, горе-долу около 2-3 см. Това тук ще се пада гърба и това е задната част на блузата. А за предницата, ето виждате колко съм оставила за деколте. Ето това тук ще представлява деколтето. От маркерът надолу ще зашием двете парчета едно към друго. Отново започваме от опаковата страна. Имайте предвид, че трябва да позиционирате така двете парчета, че първият ред, който беше с ниските пълнежи, да ви се пада от двете вътрешни страни. Ето така трябва да се срещнат тези два първи реда. Така позиционирате парчетата. И сега обръщаме и започваме да шием от опаковата страна на плетивото. Аз съм се подготвила вече конеца. И започвам от началото, като шия до маркерите, които съм поставила за деколтето. Фактически започвам от предницата, но няма значение откъде ще започнете, дали от предницата или от гърба.
Тук е лесно, защото не се пада бримка срещу бримка, така че няма вариант да объркаме. Оставяте по-дълъг конец, за да се скрие по-лесно. И шием ето така, само в едното рамо на бримката. Първата бримка я минаваме два пъти, за да е по-здраво. И продължаваме. Зашиването на двете части са предницата и гърбът. Ето така. Трябва да ви изглежда. Ето и как изглежда блузата, след като съм зашила двете парчета. Сега остава да съединя страничните части на гърба и предницата и ръкава по дължината му. За целта съм си поставила вече маркерите, с които ще ми е по-лесно да зашия, за да не ми се мести плетивото. И това е последното, което ще направим за нашата блуза. Зашиваме страничните части и тя е вече готова. Започвам като си вдявам конеца. Естествено ще шием пак от опаковата страна. Обръщам плетивото и започвам да шия. Тук е много по-лесно, защото бримките ни се посрещат. Така че това е най-лесната част от зашиването на нашата блуза. След това остава само да почистим кунтите. И тя е готова за носене. Няма да има нужда да правим бордове, защото всички крайни части ни завършват с ластик. Отново минавам два пъти първите бримки. И продължавам с зашиването на блузата.